това е моят научен трик и сега ще ви покажа как вследствие на вакуума водата се придърпва към празната чаша. Това се получава от кислорода, който е заменен от въглеродния диоксид. Този въглероден диоксид се отделя от свеща, която ще добре се виждаме сега. Запалваме свеща. Така. Изливаме тук вода. Така. Малко капна, но не мисля, че е проблем. Ето така. Да има повече вода. Ето сега една празна чаша. Захлупваме я. Така. И вижте сега водата как се пълни, а свеща угасва. И пак казвам, че това се получава вследствие на вакуум, който се получава при замененето на кислорода в чашата с въглероден диоксид. Този въглероден диоксид се отделя от свеща. Това беше.